тия всичките занимания трябва да ги се тук, те ще имаше минат. От там някакси. Днес пан съм бил на такова не знам. Yes. Точно така. Не, това ще опи на живе знамената. Точно пред нас. Скашира. Скашира. Дявно.
Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй ни и помилуй. Още се молим за Светейшия наш Отец Неофит, Патриарх български и митрополит Софийски, за Светейшия български синод, за нашите братя свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси и за цялото в Христа наше братство. Още се молим за благочестивия български народ и за христолюбивото наше воинство. Се молим за всички братя и за всички християни. Яко милостив и човеколюбец Бог е си, Тебе славу усилаем, Отцу и Сину и Святому Дух, нині и присно, и во веки веков. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Всевишни Боже, владико на всяка земя и царю на всички народи, пред Твоя възвишен престол смирено се покланяме до земята и Те молим за успеха в доброто на българския народ. Нека, Боже, нашата родна земя, в която сме се родили и видяли светлина, в която сме приели свето кръщение и сме отхранени в православно-християнската вяра и от Твоята благодетелна ръка, сме приели толкова милостини и добрини, да бъде честита и славна. Разпали в сърцата ни любов към нашия мил народ, чието членове сме и в съдбините на когото участваме. Благослови народа да пребъда в мир, слава и щастие, да процъфтява в него християнската вяра и закон. Нека Твоят мир и съгласие царува помежду ни, съпази ни от взаимни раздори, несъгласия и размирици, та да бъдем единни и силни и да можем с Твоята помощ да отблъснем всяко външно вражеско нападение. Усили в нашите духовни и светски водители и управници мъдростта и правдолюбието. Внуши в сърцата на всички наши братя силна и плодотворна любов за всичко, що е за полза, за щастие, за благосъстояние на родната ни земя и за душевно спасение на всички, които я населяваме. Нека бъде, Господи, Твоята милост върху нас, както и ние на Тебе се надяваме. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Святейший владико Уважаеми господин президент на Република България и върховен главнокомандващ въоръжените сили, уважаема госпожо кмет на София, ваше преосвещенство, уважаеми господин министър на отбраната, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми господа офицери, сержанти и войници, ваши превъзходителства, уважаеми представители на българската държавност, боголюбиви отци, обични в Господа, брати и сестри. В деня, определен от Светата Православна Църква за богослужебната прослава на Христовото кръщение от Господния предтеча и крестител Йоанн и на откриващата се в това дивно тържество тайна на Божията Троичност, традицията повелява извършването на Великия водосвет,
на Богоявление, заедно с освещаване бойните знамена на славната ни и победоносна армия, в този пресветъл ден, когато всички ние, духовенството и мирните, държавници и воинство, сме се събрали заедно за обща молитва към Всеподателя, отново чувстваме силата на нашето единство и единомислие. Измолвайки Божията благодатна помощ и закрила над нашето воинство и целия ни народ, прекланяме глави и се молим за вечното спасение в Господа, на всички знайни и незнайни герои народната ни армия, полагали, полагащи и днес живота си за свободата и независимостта на нашия народ, за неговата цялост и за запазването на българската държавност. Прекланяме се пред подвизите им и като се вдъхновяваме от оставения ни от тях пример на героизъм и жертвена любов, полагаме своите усилия, стореното от тях да не остава на празно, но делото им да пребъде във вековете. Та нашата обща родина, Майка България, да продължава и през третото хилядолетие уверено по пътя на своя държавен, културен и обществен възход, духовно подпомагана и от Светата ни Православна Църква, която винаги е била вярна духовна опора и кърмилница на дарувания ни от Бога народ. Божието благословение и Неговата велика милост да бъдат със всички нас. Честит и благословен празник! Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение, и въвсем благо е поспешение, на враги же победа и удоление, подаш Господи, Светейшему Отцу нашему Неофиту, Патриарху Българскому и Митрополиту Софийскому, Светейшему Българскому Синоду, благочестивому и православному българскому народу и христолюбимое воинство Его, всем празднующим се ти празник сей и сохрани их на многоя лето.
Кръв, ножи! Герой! Мирно! За героите! Отдали живота си за свободата на България! За по! Чест! Thank you.
Прино! Зе! Надяс! Ну! Нара! Ну! На изходно положение! Ходом! Марш! Таро! Право! Место! Крол! Стой! Крол! Равнись! Тържествен марш! Повзводно! На един линейна дистанция! Равнение надясно! Знаменосците! Право! Останалите на място! Нара! Му! Ходом! Марш! Марш!